Изчезвай, хората ни те искат тука! Предател! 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 Има един човек, който се казва Борисов Бойко. Премиер, тук прахме... Смятам, че е предател. А пък за всички предатели следва важи. А Бойко Борисов е един предател, една американска марионетка, един бивш престъпник, бивша мутра. Нямам повече до какво да добавя. Бойко, предател! Предател! Мръсен предател! И тъля срам да идваш тука! Ти си вината за проблемите на хората тука! Точно така! Бойко, предателя! Само така! Хаос! Ай, дърпе! Изчезвай, хората ни те искат тука! Предател! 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 Ей, жена! Предател! Как ви няма, бе? Предател! Мръсен, предател! Юда! Предател! Пишете, бе! Пишете, бе!